Уважаеми роми, скъпи сънародници, драги гости, първо искам да ви поздравя с навършването на 141 година от освобождението на България от турско владичество. Това е един от най-светлите празници на Република България. На 3 март 1878 година нашата родина възстанови отново като независима държава след 482 години от етническо равновесие. В нашата родина е нарушено, за това ние българите роми сме се събрали тук в град Амстердам. Yeah.